Stari kažem ti, gospodine. Čušiš, prekirite me, kažem. Прекините, кажем! Не му кажи да не провоцираш, че направи проблем. Пияни го, вие заоста и мене и ова, аз съм брат по жен. Лани бе, бате бе, е бе! Не горе бе, ют! Помени се го! Марико, живе бе! Слушай ме, немойте! Ба не подариш на Марико, най-ми му ме набивам. Прекирайте да бъде! Оливер! Ще направим проблем. Прекири, кажа. Дайте в интервето, пък това под Войва да моча под надвождя кажа. Добре! Господин! Ние га сме сви станица. Добре, да е прави проблем. Питър, че стури униформа. Не ба стури униформа. Чуй ще кажа! Прекири се! Ей, ей, прекири се! Имам право да снимам. Нема тук. Имам право да снимам.